Здравейте. Предполагам, вие сте господин Георги Янков. Който? Георги Янков търся. Вие ли сте? Не. Не сте вие. Не. А вашето име как е? Не знам. Това ли е Георги Янков? Да, Георги Милов Янков. Защо получихте амнезия, господин Янков? Не знам, защо ме не питате. Нека аз да ви се представя, аз нямам проблем с самоличността. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор. С нас се свърза бившата ви приятелка, която твърди, че подлагате на постоянен психически тормоз, откакто сте се разделили преди 8 месеца. Това го твърди Тамара. С кого съм се разделил? С Тамара. Аз нито я познавам Тамара, нито тя слудата вчера излезе от лудницата. Мене не ма бъркайте. Тя казва, че 3 години сте имали интимна връзка. Не ма бъркайте с някой друг мъж, се търси Тодор, аз не съм Тодор. Тя в последствие заживява с вашия бивш зет, Мирослав. Ще спреш да се занимаваш с мене и да замислите посреднощите. Тамара каза, че преди 3 дни сте ударили тук в центъра, вярно ли е? Аз? Да. Отворили сте вратата на колата и сте ударили по носа. Нито врата, ни кола. Кога разбрахте, че е луда, като ня познавате? Значи, оня ден я изкараха от луницата. Питайте. Добре, нали казвате, че ня познавате? Слушай, като ня познавате, кога разбрахте, че е луда? Тя Дългопол е познание, проститутката на Дългопол. Проститутка? Да, ето е проститутката на Дългопол. Вие ползвали сте нейните услуги? Не. Тамара, бихте ли дошли тук? Не мога да ви гоня и един и другия. Елате по-близко, стойте до мен. Георги, който не се казва Георги, каза, че сте проститутка. Да, защото му взимах парите 3 години и зато и боят. А, ме да, я да ми... харчихте му парите? Да, я не видя. А, хубава работа. Да... как му се реванширахте? Каква такава проститутка сте социална? Попитайте него, бе. Попитайте него, ето изчезна. Е, хубава работа. Казвате, че сте му взимали парите? Помагал. А вие какво му давахте в замяна? Ма нищо, какво да му давам. В замяна аз даже съм си плащала, когато ме вози с колата, съм му зареждала гориво и ходи разправя по хората, че му е така нататък съм пратки, а просто ти е то спикли. Това не се е случвало. Добре, но какво ви свързваше цели 3 години? Еми, той е маничен в мене. Маничен? Обсебен от вас. От 20 години, не от 3 години. А, стара познайница, участница в съдебен спор, Тетяна Славова. Да. Тя пък е касканила. Това беше израза. Да. Мъжа на... кома ли беше? Да. Виж как помня. Как си? Еми, кога ще ме поканите пак в София? Пак. Ма, от тебе други хора не могат да се вредят. Тук що ходи за обяда, за социални обяди. Като видях, ми стана много приятно, зато и се спрях. Много мило. И то обичал, зато и... Аз живея на петия етаж в блока, където живее и Таня. Значи, при мен гърми, пуши, всички пушат. Стана вече 2 години съм арена дома управителката. Никакви, пак наскоро ми гръмна инсталацията. Никой нищо не прави. То на хората и бушоните гръмнаха на вас инсталацията. Това е друг казус. Ще дойдем специално заради вас. Вие се спряхте тук, явно на вас ви също любопитно интересно. Аз съм министър-председател на България. Така ли? Господин Борисов. Борисов? Взех поста, бях 20... Кога бях на Тамара? Кога лишен бях? В армията не забравя. В армията при Алексей Петров. Извинете, господин премьер. Беше ми приятно. Нали? Господин Янков, Тамара казва, че ви е харчила парите 3 години. Аз ти казвам, нито я познавам, Тамара. Аз съм я попутал. Съжалявате ли? Напушвам бойто, като куче. Какво чух? Ама де да го знам какви говори, аз му казах, че ако не е полицията, ако не ме е страх, би го потрошила тук от бой, колата му и него, въобще не ми пука. Цял Дългопол ме познава. Има ми шоу тук, бе, репортаж. Имате си ли? Да, имам. Да, мога да го участя като мастия. Моля ви, не е редно. Ами, ти толкова месеца тормоз. Преди връзката ви с Георги сте живяла на семейни начала с Тодор Тодоров, който е баща на 2 от децата ви, нали да, така? Да. Сега предлагам да отиде при него да го потърсим. Казвате, че двамата мъже са приятели в коалиция срещу вас. Да. Хайде. Тамара казва, че вие я заплашвате с убийство. Аз я заплашвам с убийство? Никога. Вижте я само колко сте. Тамара, защо го твърдите? Тамара, бихте ли дошли? Кога Тодор Тодоров ви е заплашвал с убийство? Турмоза ми с Тодор от много години. Така уважавала съм го винаги цяла. Аз съм бил с те не повече от 2-3 месеца с 10 години. Така ли? Еми така. Е. Колко време сте живели на семейни начала? Около 6. Аз живех. 6 какво? Понеже бях 6 години ли какво? Не
на семейни начала живеехме. 6 месеца, 6 дни, 6 часа, 6 години. 6 години. Това беше причината да се разделите. Какъв ти е проблем? Тя... За хората издържат, даже на ти момче, дължа още пари, дет съм ти идвала на свиждане. Ти на колко не държиш за ракия? Господин Тодоров, слушам ви. Айде тръгни сега Циля Дългопол. Тя на Циля Дългопол държи за ракия, за ракия, за ракия. Ти, а ти какво пиш? Вода от пералнята? Аз не съм пил нищо. Ти вода от пералнята пиш? Имате ли тук да мерим аз дали съм пил нищо? Аз в живота ти подадах ръка. Ти беше в батака с двата крака, мязаше на една мърша клющева с червена коса. Подадах ти ръка, бях човек. Ти виж на какво мязаше. На каквото и да мязам, поне бой не ям. Погледни се. Слава на Бога. Ти ли, ма? Всички белези по тялото ми са от тебе. От кого са? От тебе. От тебе. Слушай сега, какво си кажеш при... Да нищо не мога да ми направиш, мили. Аз не съм тъпи пост, пръсти, бе. Така не. Не съм? А, психически... Аз нещо по-тежко от пръст. Да, даже е посягал със сабя да ми реже главата. А, виж. Този белек е, когато бях бремена с сина си, значи той става на 1 декември срещу 2. Даже в социални грижи всичко е документирано. Оттам, от тогава е осъден за издръжка. Ти не излези от уницата, какво я слушаш? Да, но... Тя е лежала 4 дни в психиатрия, но според нея вие пък наскоро сте излезени от затвора. Година и половина. Година и половина. Преди година и половина. Кажи им за какво. Колко време бяхте там? Какво лежиш? Аз идвах ли те на свиждане? Кажи им на хората за какво лежиш в затвора. Чакай малко, няма значение затвора с туин. Оно е друго, то е друго. И ще ме заплашваш. Ти сега за кой кажеш, да кажеш моето мило, какво е теле? Аз не казвам миналото. Искам да спрете да се занимавате с мен и с Мирослав. Аз не се занимавам с теб. Да спрете да отправяте заплахи. Чакай, твой мъж извърши с мен. Сяда ли на маса? Да съм му казал нещо лошо. Така ли? Да, с нейния приятел, вие сте в добри отношения. Да. Да. Но тук всеки си го мешал капата с другия. Ами да я разрежете на 4, да ви дам по-малко. Чакай, еко, ти не си добре, моето момиче. Ти не си добре, ти си. Аз съм добре. Кой вие иска? Не знам, аз вече не знам кой иска да се напишат един списък да се направят най-добре. Аз имам друга вече, няма значение сега. Моето минало какво е, на момичето миналото какво е. Тя в момента е в Австрия. От социала сега ще назначат на работа, аз ще отида, аз ще си почна работа там. Господин Тодоров, това е една такава трудна семейна драма, одисея и любовна история, че ми е трудно да осмисля, камо ли да я обясня. Това, което ми казва Тамара, е, че тя е родила от вас. Впоследствие заживява с друг мъж, след което взима на мъжа бившия зет. Мирослав. Тя си реда по-живя, господине. Не верам. Еми, чуете полицията и питайте. С Целия да опол живя. Ти що с кого не е била? Ти що живя? Аз живях преди 7 години, сега 8. Тя 2009. Или преди това? Предишния в нейния дълъг списък, Георги, каза, че е проститутка. Аз не мога да нарека, че така. Сега се знае кое. А във вашите представи каква е? Проститутка съм за всичките. За мен не е че за всичките съм проститутка. За мен е жена. Жена на лицата ми е жена. Майка на децата ми. Обаче тя с ракията не спира. Става ракия, става ракия. Еми, ти слушаш, за какво се обадиш? Тото си пияна. Сега не си пила, дай ти да пиеш. Не, си употребява ли сте алкохол? Ама дай ти дрегера да видите, то направо ще гърдам. Вчера пих. Защо ви се насълзиха очите? Защо ви се насълзиха очите? Защото постоянно ме заплашва за убийство. Смятате ли, че е способен да изпълни заканите си? Чакай малко. Да. Какви точно думи употреби? Какво ви каза? Аз не идвам да ти помагаме. Миро, ще е така ли с пистолета? То дах ли аз? Така ли? Мирослав? Колелото отирах в сала. Искал да я убива. Да помогна, взимах детето. Не е ли вярно, бе? Ай, кажи сега, не е ли вярно? Чак ме пригърна. Тя ме пригърна, чак точно добре, че... Виновен. Стоян беше виновен. Миро, нямаше никаква вина. Аз така вчера ще долни. Вярно е, дърпаше ме за ръка. Да пише, госпожо. Какво правите с мъжете да пиете? Той беше с дъщеря си Стоян. Слушай, писна ми от тебе. Направо, само полиции. Само полиции. Пристани. Каква беше причината социалните със заповед да вземат децата от родителите и да ги настанят като мярка за закрила при нейната майка? Причината е, че тя отиде тук при един приятел. Не, мълчи. Вас не пита никой. Един приятел тук стоях 5:30 беше, там мъркаше 6 часа. И викам, дай ми малкия поне. Хората платили някаква кола там 5 лева, да дойдат тук да си играят с нея пак. И аз стоях, си легнах, изключих телефона и си легнах. Си играят с нея сексуално. Тя си знае, господине, тя си знае, господине. Така ли? Че съм чупила, че съм блъскала, което е лъжа. Това не е вярно. Всеки ден ли употребява алкохол? Тя не може без него, тя зато и влезе в болницата. Тя е зависима. И от ОС Мирослав е същия като нея. Те са зависими двамата. Всеки ден ли пиете? По принцип... Чакай малко сега. Хубаво, айде да ходим дрегера да духаме. Айде да ходим да духаме на дрегера. Разпрегни си коня и да ходим да духаме. Оставете духането, моля ви, за един по-късен час. Сега ви питам, всеки ден ли употребявате алкохол? Не. Когато съм спокойна, по 2-3-4 дена въобще не контактувам. Аз съм на хапчета, благодарение на него. Употребявате алкохол само когато сте спокойни или само когато сте разстроена? Супер разстроена.
Да. Колко често се разстройвате? Мога да ви кажа. Колко често се разстройвате? Него от 9 години съм нон-стоп в стрес. Какво ви причини този човек? Еми, може да попитате цял Дългопол. Аз питам. Цял Дългопол не е живял с него, а вие? Кой те излекува тебе? Аз като ти как беше всяка вечер? Умираш ли? Умираш ли? А ти беше болна, нали? А кажете? Аз съм те използвал за пари. Защо ме използваш за пари? Че, като гледам от какви пари си ми дава тия? И аз съм. Той е. Да. И ти гледах детето е така в краката си го гледах. Е, тук беше направо с къса канапето да ти гледам детето. Еми, твоето, да. Дете, което има от друг мъж преди вас. Еми, вижте сега, тя като иска да си направи ДНК, да види и да ме следи. Колко деца имате общо? Две. Как две общо? Пет деца имам. Пет. Не вие, тя. Аз имам пет деца. А, не, аз питах тя колко деца има. Ами е там. Колко деца имате вие? Две от него имам. Общо колко деца имате? Две имам от него. Общо колко деца имат от други мъже, да? Две. Само две деца имате? Общо четири деца имам. Аха, ами извинявайте, до сега не ми ли схванахте въпроса настоятелен? Аз като гледам и направо си блокират. Направо... Да. Имате четири деца, две са от Тодор Тодоров. Имате ли усещане, че сте раждали деца, за които реално не може да полагате грижи? И дори към настоящия момент не се грижите? Грижала съм се. Защо говорите в минало време? А сега, към днешна дата, каква е причината да не се грижите за децата? Първо, ми отнета. Доброволно съм я дала на майка ми, понеже и не искам да я давам на баща й, защото ще я научат на много лоши неща. На какво, например? Ми, нещо така като не само за пиене. Не искам да споменам. Моля ви, не дейте да говорите така с недомлъвки. Когато дойде каза, мамо, дай да откраднем тъжица. Слушайте, значи той на две годинки ми говори за кражба детето. И ако го остави от тук нататък детето да живее с бащата, на какво ще го научи? Колко ти говори да кражба, колко да ти говори за алкохол, бе? За кражба, да ходи да крадам. Кажи ми един дед да ни краде този живот. Кажи ми един. Стои срещу вас. На никой нищо не съм откраднал. Изненадахте ли се? Или не ми вярвате? Може, може. Тоест, смятате, че е нормално човек да краде? Да, не е нормално, не е нормално. Не е човешко, но е често срещано. Слушай сега, още 15 да ме осъдиш, пак нищо да ми направиш. Да ме убиеш, така не? Аз да те убивам тебе. Колко пъти ме заплашиш, убиваш? Аз да те убивам тебе. От какъв зор да те убивам? Те си ми направят две деца, зато и да те убивам те. Аз съм ти направил. Чакай, аз съм ти направил две деца. Ма кога е било това да заплашвам тебе? Кога? Значи аз докато чух, че си в болницата, аз се разпаках, питай брат ти. От тебе заложих си машинката. Така, и оттам дадах една кръвца да рана и на момчето да ме закара до Варна. Ко прем? Но се връщаме на въпроса. Съветвали сте две годишния ви син и така възпитавате ли го, че е нормално да се краде? Ама как ще краде? Он един беше детето при мене. Тате. Ама да, аз ще уча детето. Издръжка плащате ли? Не, една стотинка не дава за нищо. Ти от тя знаеш, че не дам? Една стотинка не дава за нищо. Ти от тя знаеш, че не дам? Знам, разбира. Нали мога съди, нали ти дава 5-6 стенда, ако искаш? Нали трябва издръжката да се плаща чрез майката на детето? На каква издръжка осъден да плаща? Дъщеря ми 85 лева на месец, а момченцето са вори на моите имена. Слушай, представи ли ти е жена, често така? Само за едно дете. Той е припознал и за едно дете трябва да плаща издръжка. Абе, вземете я за карате 6-7 месеца в болницата. Не е само аз да ми писам, целият дълго момчетата им писна. Наскоро, ай, наскоро преди година и нещо. Очиша там при един, едната вечерта, другата вечерта, по-другата вечерта, домата спали мали, накрая ти да съди човека. Да го съди. За изнасилство, ете госпожата. Да, принудих се да ходя да... Принудих се заради тебе да си дам цялото ти долу на свиждане, бе, тапа. Да, да ти идвам на свиждане, защото ме ревеше по телефона. Слушай сега, госпожо, аз се работих. Аз в затвоя работих, вземах 180 лева. А тя ми вземаше детски, те ги изпиваш. Той един детски ми пенсията. Аз вземам пенсия. Колко време беше, бе? Ловец, колко? Тя ми вземаше пенсията и ги. Тоест, потвърдихте информацията, с която разполагах, че сте продавали тялото си. Да. Първият път, да. Колко пари изкарахте? Ами 30 лева да ходя на свиждане, да му напълня чанта. Е, подцених се, като в този опал, аз се подцених заради тебе. Подцених се. Каква жена има, какъв бях? Донах тук подсених с тебе. С най-долната тръгнах, с най-долната. И защо не плащате при съдената издръжка? Хубаво, но трябва да плащате и за детето. Аз не ги вземам всеки ден тези пари. Да, но всеки месец трябва да плащате издръжката. Тя ме осъди, има си държава. Е, чудесно, именно. Тя ви осъдила. Но нали трябва да плащате тази издръжка? Тоест, тя ви осъдила всеки месец да плащате издръжката, не еднократно, докато детето навърши пълнолетие. Слушай, аз се водя... Справедно е шизофрения, 133 лева пенсия взимам. Така.
Понеже не исках да отварям дума за здравословното ви състояние, но тъй като вие вече го казахте, ще си позволя да ви попитам. Според майката на двете ви деца, Тамара, тя с връзки ви е освидетелствала, за да не влизате в затвора за пореден път. Дай го вкарах в лудницата, само да не лежи в затвора. Защо го направихте? Защото го обичате? Защото е баща на децата ви? Е, като ме обичаш, то отиди с този гошо, кой сера да живееш, аз като съм в затвора. Всяка вечер ти носиш ракия. Знаеш кой ми като момченце гошо? За едно шенце ракия, века аз стоям при нея. А той пък знаете ли на мен какво ми каза, че ня познава? Видя ми и получи амнезия. Той няма как да не познава, той целият дълг път, знае, че тя беше с него. Значи в момента са пак заедно. Тя си с Мирослав, с Герги, тя си с много хора в момента. Тя си един мъж не може. Какво? Полигамна ли сте? Какво? Разбирате ли какво ви питам? Моля? Полигамна ли сте? Знаете ли какво ви питам? Тогава не ми казвайте не. По-добре ме попитайте какво имам предвид. Полигамна това означава, че сте ненаситна, че не може да бъдете само с един мъж. Обичате поли, много връзки, едновременно, сексуални. Не. Искам да си имам човек до себе, с който да ме уважава, да ме цени, най-вече да не ме би. Най-вече да не ме би. А госпожа, колко човека сменихте? Колко човека сменихте? Сега изброй колко мъже си имала ти и в Германия, и тук, и Франция. Вие водите ли статистика? Да, ами, тя ми ги казвала, тя. Каква е бройката според вас? Ами много. Колко много? Ами, сигурно 30 човека. Дето и живява с тях, като на семейнича. Ти беше ли жена на един човек, който имаше 10 жени в Германия? Айде да не му кажем името на човека. Той харем ли има? А? Кажи, ти беше ли? Беше ли една от всички, ти беше най-малката жена? Не виждаш на човека, че ми беше 10 жени, бе. Не искам да му кажем името, кое е човека. В Германия живее и там си живее. Той си ми беше шеф, той са пълни просто. Какъв шеф ти му беше жена? Бях барман и сервитьор. Не, де да говориш глупости, бе. Това не означава, че като си навънка си проститутка, бе, глупак. Къде е твоята Мария сега, бе? Къде е твоята Мария? В социал може да проверят хората, в социал си отгоре. Тука. Слушай, не вей горе глупости. Ни те и срам. Къде ма заведе да краде да приспива дядовци? Чакай, снимай. Сестра ти с кого се занимава? Сестра ти къде ма заведе да приспивам дядовци, да изсипвам дизипанти вътре? Моля! Да, на 17 години. Да упоявате възрастни хора. Сестра му с това се занимава. Сестра ви, с подобно нещо ли се занимава? Тя и не ми е добрата си. Досието им проверете, господин, нищо повече не мога да ви кажа. Досието. Това случвало ли се? Сестра му влезе в банята да се къпи. Хвана някакъв ерменец ли какъв е, не знам. Аз даже не знаех, че е дизипанието. Каза, това шешенци го сипи вътре в чашата. Пред човека по едно време тап за спа, тя го обра и изчезна. Искате ли да вас закарам аз да вържа коня, да ви покажа с какъв човек за една половинка ракия, брат, я уби от бой. Миналата година съм затвора. Човек, който не се е къпал от години. Казва се Досио. Какво? Не е верно! А сега да видим! Че остава смешно! За 3 леза подложи на тоя умирисане. Той не се е къпал човека си от 20 години. И аз влез обратно в лудницата. Слушай сега, аз съм лежал в лудницата 100 пъти. В затвора съм лежал 15 години. Ти мен няма да ме оплашиш от затвора, моето момиче. Аз не съм тъп. Нищо не ти прави. Да разбирам ли, че затвора не превъзпитава. Нищо не прави затвора. Затвора така кара само да... повод да сташ. То само от тях да е. Боже, боже, боже. Ти какво направи? С кой искаш да ме убиваш? Кажи честно. Има свидетели, полицайци свидетели. Или не е като свидетели. Заби вилицата направо в ръката ми. Заби вилицата и прат и дръпна вилицата. Ето, тъс госпожа. Гледала е на ръката ви като на наденица. Направо заби вилицата в ръката ми. И ме викаха полицията, аз казах, че сам се дупнах нарочно, да не съдят. От тя имаше условна присъда. Третирали ли сте ръката на господин Тодоров като наденица? Аз... Имате ли белек? Аз ако ще го убивам... Е, къде е белек от жилицата? Да. Е, къде е и болницата? Има белек. Не мога да знам какъв му е произхода, но се вижда. Ами то има записано там, е. А тя защо има условна присъда? Ами пак за забиване на вилица на полицай? Тя редовно ви дупчи. Редовно гледа да уби някой. Леле, пощадете ме, моля ви. Моля ви, само мен поне подминете.